От нищо няма нужда. Чакай, искаш ли да направя сьомка? Искаш ли сьомка? Затвори го. Буди нещо, майко! Нещо не ме. А сега затвори прозорец. Добре ли си? Там! Това е животът, сине. В началото ще ти бъде трудно. После ще свикнеш. Не бой се от живота. Той е като динята. Нали първо трябва да я разрежеш, за да разбереш дали е хубава. Това е България! Мизерия България! Тук не е за живеене, а да имаш проблеми с закона! Загубен сте! Загубен! Няма структура! Няма елементарна осигуреност! Чуй ме, мамичката ти българска война! Не ме пука от погребение. Това са дух спиритуали превземите символи. Свърши се! Остави ме! Що ме шутиш? Си си казал какво отправя! Защо? Внимавайте в дупките.